Новините 8 без 10. Супергрупата Nice Boys усилено се готви за своето турне в Москва. Ето виждате каква борба става за билетите. 1-2, 1-2. Давай. Путин лично проверява балалайката, която ще подари на Жоро Френски. Стига толкова култура да говорим за ваксини. 1-2, 1-2. Давай. Това е известният бандит Венету, който отива да се изповяда. Попа ще премери греховете му с личния си грехомер. 1-2, 1-2. Давай. Служители от чистотата, организирано и по списък, отиват да се вакцинират. 1-2, 1-2. Давай. Много хилядна опашка за ваксини в Шумен. Вакцинира се само този, който е умен. 1-2, 1-2. Давай. Стотици хора изтръпнали от чакане за ваксини в Пловдив. 1-2, 1-2. Давай. Ваксините вървят много лесно с кебабчетата. Айде на кебабчетата, 2 кебабчета на ваксина, 2 кебабчета на ваксина. 1-2, 1-2. Давай. Това се случва на тези калпазани в Непал, които нарушават блокадата. 1-2, 1-2. Давай. А това са южноафрикански калпазани, гепени от полицията. 1-2, 1-2. Давай. В Индия имат интересен макаренковски подход към калпазаните. 1-2, 1-2. Давай. Това пак са южноафрикански полицаи, нощната смяна. 1-2, 1-2. Давай. Байден не закъсня да зарадва американците. Ще има завинаги маски и блокади. Радвайте се. 1-2, 1-2. Давай. Уруда Фаучи става по-досаден от професор Михаил Константинов. Маските може да са сред нас и през другата година. 1-2, 1-2. Давай. В Кипър на хората им писна от терор и излязаха на улицата. Тук няма такова нещо. 1-2, 1-2. Давай. Който иска да ходи по крузове, да се вакцинира. Иначе да взима водно колело. 1-2, 1-2. Давай. Иран ще строи собствен самолет с 100 места. 1-2, 1-2. Давай. А това е съвместна разработка на Америка и България. Каруца с 4 места. 1-2, 1-2. Давай. През май в Турция ще се състои голяма военна изложба. Ще участват 140 страни, аз също съм там. Ще демонстрирам как се режат самолети и танкове и ще взема моята верна тетрадка от 9 клас и с двойни листове ще правя самолетчета, на които ще пише F-16. Ще ги хвърлям из въздуха и хората ще залягат от страх. 1-2, 1-2. Давай. Новозеландския парламент изгони позорно водачът на маорите, тъй като няма вратовръзка. Навсякъде трябва да се ходи с вратовръзка. И в банята. 1-2, 1-2. Давай. Китайския мобилен гигант Xiaomi отваря завод в Турция. А елате тук в България, ние имаме завод на Volkswagen. 1-2, 1-2. Давай. Идва края на света. В Саудитска Арабия жените могат да ходят войнички. 1-2, 1-2. Давай. Разгневени данъкоплатци в Гърция смазаха с чук витрините на местния НАП. 1-2, 1-2. Давай. Има българска държавна стратегия за унищожаване на македонската нация. Това бяха новините в 8 без 10. Лека нощ!